трябва вече да стане много хубава къща. По-други изисквания, защото отиваш при по-богатите. Някакви сини клиенти искаха да гледат него, да? Те отдавна не могат да. Ами той... Височка е цената. Ти кажа, той я продава... Да, тя е по-голяма от той. Да. Но двора му е много хубав. В 2-3 пъти той сигурно има 60 или 70 дървета ли как да бъде и те са реално даващи по-добре. Двора му е голям. Проблема е, че на двамата улица и той изкъща 75 хиляди. Цял нов покрив. Аз го видях, че... Колко е двора? 860 квадрата. 860. Огради? Имам 60 метра огради. А отзад не можаха да стигнат силите, остана на мрежа. Ама е направена пак с бетон долу. Да, той фундамента, що не е Да, фундамента е направен. И с железо. Той пърля. Тук всичко човека Тя защото аз трябва да се направя по-добре. Ние дете са не се сели. Той е правил. Дете са плотно. Че е плътна, но изгледа как там се изкарам. Бойлер е.